вечер от мен. Казвам се Николай Капитанов и правя това видео, защото иначе съм си обещал да правя по едно видео или едно писане всеки ден. Днеска ще е видео, а утре ще е писане, публикация. Искам да ви кажа, че няма значение какво искате от живота. Трябва да се стремите към него. Независимо дали някой ви казва дали можете, дали не можете. Защото знайте, че всичко можете да постигнете, стига да го искате истински и от сърцето си. Защото иначе, да, всеки ще ви казва, че няма как да стане, но просто това са техните ограничения в техните глави. Просто те не ви говорят от своя опит, проба, грешка. Защото тези хора, които правят проба и грешка, всеки човек, който прави грешки и провали, това са някакви действия предприяти от него. Иначе човек, ако ти говори, че той не става, той ти говори, че той просто не е искал да действа и просто дава своите ограничения на теб. По-точно ти ги дава, а ти дали ще ги вземеш или не, зависи от теб. Всичко зависи от нас. Дали ще вземем ограничаващите вярвания на другите, дали ще ги загубим пътя, приятели, близки, роднини, семейство, дали ще ги загубим пътя, пак си зависи от нас. Защото иначе ние сме си избрали друго да правим, а те са си избрали съвсем друго. Винаги е така. Трябва да пускаме нещата, не да искаме да ги задържаме. Колкото да ни е трудно, това трябва да го направим. Това видео беше наистина не е много трудно да се направи, но просто да си пуснеш камерата и да почнеш да говориш на дадена тема. Е трудничко малко за излизане от зоната на комфорт, но все пак беше наистина много добро изживяване за мен. Надявам се и за вас. Хубава и успешна хубава вечер ви пожелавам. Хубава и лека вечер от мен и до скоро!